Значи, женчето Керимов, където ми се прави много отворен, изобщо не дойде. Измръзнах навънка, чаках. Значи, във форма е много голямия, много голямото говедо, много отворения. А няма да дойде да се видим тук като мъже. Защото го е страх. А относно това, което се говорите за мен и ме обиждате, ме боли кура. Защото за мен сте никой. И като хора, и като интелект. Защото го нямате. Ме боли кура за вас. И ще ви кажа само едно, че винаги през целия живот, който съм бил в този форум, съм си правил шах с вас. И съм си правил от гледна точка на това, че просто не го виждам като хора, които могат да взема някакъв пример или нещо подобно. Тотално изпаднали от бокуци, от тайки, от обществото. Нали, няма какво да коментираме, вие си знаете най-добре.